رحلت إلى بحار العشق حلمي أضم لروحي الحر يداه أعانق طيفه فأهيم شوقا وحبا زاد في قلبي نضاه ولكن حارت الأشواق بينا ولا أدري عيوني هل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, уважаеми братя и сестри мюсюлмани. Какво означава елфик? Когато искаме да разберем значението на тази дума по най-добрият начин, то ние най-напред трябва да се обърнем към арабските тълковни речници, за да видим нейното определение. И когато ние отворим речника Лисанул Араб, а той е един от най-големите и най-известни тълковни речници сред хората, то ние ще видим, че за определението на думата елфик се казва следното. Елфик, това е масдар или от глаголно съществително на глагола фекиха, а самият глагол фекиха означава разбирам и следователно самата дума елфик означава разбиране. И в Корана Аллах Азза ва Джал, известявайки ни за дуата на Муса алейхи салам, казва следното. وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. О Аллах, развържи възела на езикът ми, за да може хората да разберат моето слово и това, което им говоря. И също така, когато Аллах Азза ва Джал ни известява за Шуайб алейхи салам и неговият народ, в Корана Аллах Азза ва Джал казва: قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول. Народът на Шуайб алейхи салам му казали: ей Шуайб, ние не разбираме много от онова, което ти ни говориш. И следователно, значението на глагола фекиха е разбирам, а значението на самата дума елфик означава разбиране. И когато погледнем към по-малкият арабски тълковен речник Ел-Муъджам Ал-Васит, то ние ще видим там, че за самата дума елфик са казали следното. Елфик, това е масдар или от глаголно съществително на глагола фекиха, а глаголът фекиха означава разбирам и следователно елфик означава човек да разбере нещо с неговите тънкости или добро разбиране. И Аллах знае най-добре. Ибн Атия рахметуллахи алейх в своят тефсир относно глагола фекиха казва следното. Буквата каф в глагола фекиха може да се каже с трите огласовки, т.е. с фетха, с кесра и с дамма. Когато човек каже фекаха раджулу, се има предвид, че този човек е изпреварил другите в разбирането. Когато се каже фекиха раджулу, се има предвид, че този човек веднага разбира това, което му се каже. И когато се каже фекуха раджулу, се има предвид, че разбирането за този човек е станало като негов характер. Сега нека да погледнем и значението на думата елфик от религиозна гледна точка. Когато ние се обърнем към религията, то ние ще видим, че нашите учени са дали различни определения за думата елфик. Защото самата дума елфик от религиозна гледна точка обхваща една много голяма наука. И какво определение са дали нашите учени за елфик? Например, имам Абу Ханифа рахметуллахи алейх относно науката елфик казва следното. Ма'рифату нефси ма лаха ва ма алейха. Тоест, душата да знае всичко онова, което е за нея и всичко онова, което е против нея. И виждаме, че това определение на имам Абу Ханифа е едно много голямо и обширно определение. Защо? Защото това определение както обхваща темите в фъкъх,
така обхваща темите и в останалите ислямски науки. Като определението на имам Абу Ханифа, все едно имам Абу Ханифа на нас ни казва, човек трябва да знае всичко това, което му е хелал и което му е харам. Човек трябва да знае всичко това, което е за него в науката Таухид или единобожието и всичко това, което е против него в тази наука. Човек трябва да знае всичко това, което е за него в науката хадис, т.е. да знае кой хадис е сахих, кой хадис е хасен, кой хадис е слаб. И всичко онова, което е против него, т.е. човек да знае кои хадиси са измислени. И по същият начин с науката тефсир. Човек трябва да знае как да се тълкува Корана. И поради тази причина, тъй като това определение на имам Абу Ханифа рахметуллахи алейх е много обширно, в по-късният период ханефийските учени добавят и думичката амелен към определението на имам Абу Ханифа и по този начин ханефийските учени казват, че значението на науката ал-фиqh е следното. Ма'рифату нефси ма лаха ва ма алейха амелен. Тоест, душата да знае кое дело е за нея и кое дело е против нея. И по този начин, когато дадем това определение, ние обхващаме всички теми, които са свързани с науката ал-фиqh. Други от ислямските учени казват, че в това определение, което го поставил имам Абу Ханифа и ханефийските учени, има малък недостатък. А какъв е този недостатък? Именно, че имам Абу Ханифа и другите от ханефийските учени не са споменали изваждането на доказателства. И поради тази причина, тези от учените казват, че по-доброто определение за науката ал-фиqh е следното. Ал-фиqh, т.е. al-ilmu bil-ahkam al-shar'iyyati al-amaliyati muktasiba min adillatiha at-tafsiliyya. Какво ще рече това нещо? Фъкъх е наука за становищата и делата в шарията, които са извадени от техните доказателства. И по този начин тези учени добавят изваждането на доказателствата за тези дела, които се вършат в шарията. Като заключение ние можем да кажем, всеки един от нашите учени, тъй като е гледал на науката фиqh от различен ъгъл, е дал и различно определение. Но тъй като няма хадис или аят, в които да се казва какво означава самата наука ал-фиqh, то ние казваме, че всяко едно определение за тази наука е верно. И което и от двете определения да предпочетеме, то с позволението на Аллах Азза ва Джал няма да сбъркаме. وصلى الله على سيدنا محمد أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك